Големия проблем, вие го споменахте отчасти, в законопроекта, предложен от ГЕРБ и ДПС, но честно казано, такива предложения имаше през, в рамките на 9 месеца и от ППДБ за ограничаване на рекламата на хазарта, за забраняване на рекламата на хазарта. Имаше такива призиви в законопроекта, който е предложен. В оценката на въздействието е записано, че няма щета върху бюджет. Това е тотално невярно и аз не мога да повярвам, че нормативни актове се входират в парламента с подобна аргументация, тъй като знаем, че финансовото министерство заложи само от увеличението на ставките за облагане на хазарта над 200 милиона в бюджета за 2024 година. Това е само от увеличението. Знаем, че по принцип този сектор е един от големите данъкоплатци, тъй като той е обложен така сериозно. И тук щетата за бюджета в рамките на тази година ще е доста по-високо от тези 200 милиона лева. Общо над 400 милиона лева ще бъде щетата, ако изведнъж този сектор спре да съществува и спре да внася данъци. Големият проблем, вие го споменахте отчасти, в законопроекта, предложен от ГЕРБ и ДПС, но честно казано, такива предложения имаше през, в рамките на 9 месеца и от ППДБ за ограничаване на рекламата на хазарта, за забраняване на рекламата на хазарта. Имаше такива призиви в законопроекта, който е предложен. В оценката на въздействието е записано, че няма щета върху бюджет. Това е тотално невярно и аз не мога да повярвам, че нормативни актове се входират в парламента с подобна аргументация, тъй като знаем, че финансовото министерство заложи само от увеличението на ставките за облагане на хазарта над 200 милиона в бюджета за 2024 година. Това е само от увеличението. Знаем, че по принцип този сектор е един от големите данъкоплатци, тъй като той е обложен така сериозно. И тук щетата за бюджета в рамките на тази година ще е доста по-високо от тези 200 милиона лева. Общо над 400 милиона лева ще бъде щетата, ако изведнъж този сектор спре да съществува и спре да внася данъци.